Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 4 февруари. Българите са най-бедните сред страните от Европейския съюз и това е факт. Това, с което политици и икономисти често спекулират, за да покажат колко добре живеем, са ниските цени на стоките у нас. Дали обаче това е точно така? Изследване на Profit.bg посочи, че цената на прясното мляко за литър у нас е близо наполовина в сравнение с Германия и Полша. По-скъп е бензина в столицата ни в сравнение с Атина, Киев и Барселона. Единственото, с което може да се гордеем, е, че пием най-евтината кола сред 8 изследвани страни, като относително по-ниски са и цените на цигарите у нас. През втората половина на изминалата година общият обем модерни офис площи в София отбеляза 15% ръст или 115 000 квадратни метра. Това бе ръст от над два пъти в сравнение с първото 6 месечие на годината, сочат данни на Colliers International. Общите площи в края на годината достигнаха 874 000 квадратни метра, като над 70% от тях са разположени в периферните райони на града. Като цяло, нивата на незаетите площи в София са нараснали с 5% пункта, достигайки 9,1%. Еврото е щит срещу кризата, заявява председателят на Европейската комисия Жозе Мануел Барозо и отрича твърденията, че единната европейска валута е заплашена от взривяване. Еврото не е в опасност, положението е значително по-лошо извън еврозоната, отколкото вътре в нея, заяви Барозо в интервю пред германския седмичник Die Welt. Само две седмици след встъпването си в длъжност, Обама претърпя първата несполука в управлението си. Двама от политиците, избрани от американския президент Барак Обама да заемат ръководни постове в администрацията му, се оттеглиха заради неплатени данъци. Това са Том Дашъл, който трябваше да стане министър на здравеопазването, и Нанси Килъфър, която щеше да бъде главен контрольор на средствата на федералното правителство. Дашъл не е платил близо 130 000 долара данъци, а Килъфър доста по-скромните 1000 долара. И най-накрая нещо любопитно. Най-оригиналният подарък за Свети Валентин тази година е гушкането на крави. В Холандия за това удоволствие плащат по 25 евро за 2 часа и се е превърнало в истинска мания. В цената са включени закуска и напитка. Почитателите на гушкането на крави дори имат собствен блог, в който обменят информация, снимки и контакти. За още финансови новини четете Profit.bg.